Здравейте, вие сте с Аудиосвят. Ако ви харесва този клип, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Вегетарианството. Вегетарианството намира все по-голямо разпространение. Основната причина за това е, че когато вегетарианската диета е построена правилно и е балансирана, тя в най-голяма степен се доближава до съвременните препоръки за здравословно хранене. Научните проучвания показват, че вегетарианците страдат по-рядко от сърдечно-съдови и ракови заболявания, от затлъстяване, високо кръвно налягане, диабет, остеопороза, имат по-добра физическа издръжливост и по-голяма продължителност на живота. Има различни видове вегетарианство, като основните групи са пълните вегетарианци, които не консумират никаква животинска храна. Лактово-вегетарианци, които освен растителни продукти приемат мляко и млечни продукти и яйца. Има разширен вариант, който включва и консумацията на риба, който аз лично препоръчвам, тъй като рибата е ценна и здравословна храна и наистина ще бъде жалко да липсва от диетата. Вегетарианската диета, която е богата на плодове, зеленчуци, зърнени храни и ядки, лесно и в голяма степен успешно посреща потребностите от общи белтъци, въглехидрати, мазнини и повечето витамини и минерали. Основните критични аспекти, специално при пълната вегетарианска диета, е осигуряването на пълноценен белтък и витамин в 1-2. Белтъкът е доста широко разпространен в растителните продукти. Освен това, ние се нуждаем от много по-малко белтък, отколкото обикновено се счита. Сега е установено, че в зряла възраст, 1,8-6,0 години, среднодневните белтъчни потребности са 0,8 гнък тегло, а над 60 годишна възраст 1 гнък тегло. За да се осигури прием на пълноценен белтък, трябва да се консумират разнообразни растителни продукти, добри източници на белтък, тъй като за разлика от животинския белтък, в белтъка от различни растителни източници, съдържанието на някои незаменими аминокиселини е ниско. Затова запомнете следната лесна формула. Зърнени храни. Ядки плюс бобови, боб, леща, соя, плюс равно доброкачествен белтък. Семена. За лактово-вегетарианците и тези, които включват риба в диетата си, този проблем не съществува, тъй като рибата, млякото, млечните продукти и яйцата съдържат висококачествен белтък. Препоръчва се обаче консумацията на по-ниско маслени млека и сирена, както и яйца не повече от 3 броя седмично за намаляване приема на наситени масни киселини и холестерол, които повишават риска от атеросклероза. Ако сте на разширена диета с риба, консумирайте я поне 2 пъти седмично. Ние се нуждаем от много малко витамин в 1-2, само 2-3 мг дневно. Но той се съдържа само в продуктите от животински произход. Има известен синтез на този витамин в червата, но той не става в участък, където витаминът се всмуква. В соевите продукти има известно количество витамин в 1-2, обаче 90% от него са неактивни форми на витамина. Затова пълните вегетарианци е най-добре да взимат допълнително витамин в 1-2 под формата на добавка към храната. Този витамин се натрупва в черния дроб на човека като запаси, които много бавно се изчерпват и това не налага ежедневния му прием. Друг проблем, който се дискутира при вегетарианските диети, е достатъчният прием на желязо, тъй като само месото и рибата са източници на лесно усвояемата форма на минерала. Доказано е, че витамин С в значителна степен подобрява усвояемостта на желязото от растителните продукти и достатъчният прием на плодове и зеленчуци, богати на витамин С, заедно с растителните източници на желязо намалява риска от желязодефицитна анемия. Такова действие има и плодовата захар, фруктозата. Добри източници на желязо са пълнозърнестият хляб, бобовите храни, овесените ядки, вареното жито, пшеничените зародиши, грахът, спанакът, копривата, лъпада, зеленият лук и чесън, повечето ядки кайсиеви, кашу, бадеми, сушените кайсии и сливи, стафидите, шипките, какаото, тиквените семки, ряпата, повечето подправки кари, канела, дафинов лист, риган, чубрица. Богати на витамин с зеленчуци са червените и зелените чушки, зеленият грах, карфиолът,
брюкселското зеле и обикновеното бяло или червено зеле, копривата, киселецът, магданозът, зеленият лук и чесън, старият чесън, репичките и ряпата, картофите, хрянът, цвеклото, а от плодовете шипки, портокали, лимони, грейпфрут, киви, червено и черно френско грозде, папешите, ягоди, ябълки, дренки, кестени. Достатъчният прием на калций при лактозово-вегетарианската диета не е проблем, тъй като млякото и млечните продукти са основните източници на добре усвоен калций. При пълните вегетарианци също може да се постигне достатъчен прием на този минерал, тъй като по-малкото му съдържание в диетата води до по-доброто му усвояване, а по-ниският прием на белтък, който е характерен за този вид хранене, намалява екскрецията, изхвърлянето на калция. Добри източници на калций са следните растителни продукти, бобови храни, ядки, пълнозърнест хляб, листовите зеленчуци, киселец, коприва, спанак, сушени плодове. Започнете постепенно с въвеждането на вегетарианската диета, като отначало ограничите, а след това изключите месото и месните продукти, животинските мазнини. Добре балансираната вегетарианска диета е база за добро здраве и дълъг живот. Пълно вегетарианство обаче не се препоръчва при деца, бременни и кърмещи жени, тъй като в тези периоди потребностите от качествен белтък, витамини и минерали са по-големи и съществуват сериозни рискове от хранителни дефицити.